Здравейте, сега ние ще говорим за футболисти. Аз съм Илия Димитров на Ахмед Музиканта. Значи първо ще говорим за първия футболист на име Лионел Меси. Той е на 29 години. Той е израснал като малък в бедно семейство. Той е голяма легенда на футбола, аржентински футболист. Играе сега в настоящите му отбори са Барселона. Те взеха тази година купата на Испания, Шампионската лига, и също Испанската купа, но не ми попите такива. Следващата е Билбао, той победи и той дигна купата. Той играе в Барселона. Тази година вкара 46 гола или 45. Не знам точно, толкова беше. И свършихме с първия футболист. Втория е Кристиано Роналдо. За колко футболисти ще говорим? Той е до някъде израснал, също беден до някъде. И той е легенда също, като Лео Меси, но само че той е португалец. Също легенда. Настоящите му отбори са Спортинг Лисабон, след това в Манчестър Юнайтед. Там заедно взе Шампионската лига. Тази година вече е в Реал Мадрид от много време. Той е легенда, португалски играч. И другият беше също силен футболист на име Еден Азар. Той е до някъде млад играч. Еден Азар играе в Челси. Хубав футболист, хубав. Той е израснал някъде също бедно семейство, до някъде не толкова бедно, но той играе в Челси. Силен е. Челси настоящите му отбори са беше, но забравих този въпрос, няма да го кажа. Той играе в Челси без 14 гола и е силен. Другия футболист е Серхио Агуеро, също силен футболист, хубав, силен, аржентински също. Той е израснал не в бедно семейство и не и богато, средното. Хем богато, хем бедно. В средата той е аржентинец. Настоящите отбори са Манчестър Сити. Силен играч. Нали ще са да стане голмайстор на английската висша лига. Също е силен. А другия е Лаказет. Андре Лаказет е израснал в богато семейство. Много силен. От Олимпик Лион. Това е на някъде 30. Това е на... Сега ще направим малка пауза, да се уморите
от футболистите. Малко музика ще ви пусна. Музика! И после супер много ми остава, не да почнам да го правя, не ще пея, не се смея, всичко е сега. От живота ще си тръгна, няма скоро да си тръгна, аз не мога друго, само чудеса. Влизам в клуба, супер съм си фреш, хита ми е свеж, то направи бе младеж. Аз съм динамит, супер съм на бит, ти ме гледаш и ме палиш, сякаш се чупи. Роката си пада, нищо не остана, тайната се пазя, после идвам да ти хвана, на магия стана, идвам и те почвам, всичко ще ти правя. Много ми остава, но до край ще го направя и да се напия, искам след това. Сам живота е до тебе, всичко може да ти вземе, но да се съвърна, ще мога след това. Вляза ли в кухлата, всичко ми е сет, имам и прогрес, няма смисъл да си стрес. Влизам ти на вид, пуснах ли ти хит, ще ме гледаш и изкараш, сякаш се чуби. После роката ти пада, нищо не остана, тайната ще пазя, после идвам да ти хвана, на магия стана, идвам и те почвам, всичко ще ти правя. Едно питие, много е добре. Две питиета за лошите момчета. Три нощи, кой ще ги брои? Четири дори, дали да продължиш? Айло казах. Качеше на була казах. После идвам да те хвана, на магия стана, идвам и те почвам, всичко ще... Ето толкова от музиката, лаказете на 31 години. Олимпик Лион, богато. Той богат се върнал Селен. Селен някъде. И това беше от мен. От мен Илиян Димитров, музикантът на Ахмед, и този Ахмед Еминов. Ще пуснем малко музика от Невзрадалата. Да! Много възразявате, махам си маската. Махам си да ме виждате. Ето махнах, сега музика ще има. Сангит. Това беше от Илиян! Ето малко музика. За всички фенове! Ще пуснем Криско. Ако се чудите кой ми е менеджера, пишете в коментарите според вас кой е менеджера. Това е тайна. Шапка ти свалям. Сега шапка ти свалям за вас. Криско, шапка ти свалям. Мръсна. Той няма да пее. Оправям се за довечер. Искам само музика. Алелуя, Алелуя,
zakokosiło się jedynie chwila i posłyszne siatkę ty falam, siatkę ty falam, siatkę ty falam. Możemy w siebie i paki się bardzo. Mamo mi to czuła i będzie się wydała. Siatkę ty falam, siatkę ty falam, siatkę ty falam. Dobrze wczoraj, tak chyba było. Moje rady mi do ustanie podobniało. Dajmy ci wolne, dajmy wolne. Czysta to i piękna, bo telefon blokowany. Będziemy mi zatwary, będziemy się pisze, nauczy nas o od nas.